поздравители на YouTube, аз съм Виктор Скот и ще почна да снимам клипове на геймплей. Как играя, например, MTA или Minecraft или Лига, каквото се сетите. Може долу в коментарите да ми предлагате игри, които да игра мултиплеер или синглплеер. Добре, нека да започваме. Ще играем MTA в Бързи ярости сервер. Бързи ярости ми е любимия филм. Не тук. Аз също се снимам с един мой приятел. Неговото име в играта му е Терамен, ето виждате го, обикаля около мене. Тъпото на този сервер е, че не може да слагаш хубави скинове. Аз ще играя с Dodge Challenger. Ти с какво ще играеш? Аз играя с това. Окей. Сега ние на MTA ще правим клипове, където ще ходим някъде да се състезаваме. Сега ще... Доджа може да ви е познат. Следви ме. Добре. И пак съм изпръжил клас. Пак. Но знаеш какво, ти ви направя на летището, който първи стигне там е бос. Духа й бе! Аз ли бе? Аз ще бъда да бос. Вижте, аз съм да бос. Плей, бат, плей. Флейвай. Гледай сега как ще флейвам. Флейвам. Нека да полетим! Пам! Много тъп. Dodge Challenger. Любимата кола на бати. Хо. 2792 дрифт. Да не повярваш. Аз съм бос. Отчай, аз казах до летището, ние отдавна го бяхме минали това летище. Ние в момента сме в летище. Окей, нали знаеш как сме, обикаляме. После отираме на някоя уличка да се състезаваме. Айде, когато ти каже старт, тръгваме. Старт. Сега ще го дупам. Вижте. Добре, ще намаля. Аре, без нитро съм. Терамена нещо. Не му върви. Виктор Скот на първо място. Не може да дрифти с това. Не може, защото е нук. Терамен е в момента в моята стая, ние с него двамата сме братия. Той може да не се чува, дали то важно аз да се чувам за него, не. Окей, следви ме. Флей! Към една уличка тази ще направим още едно състезание и мисля да приключим клипа и да снимаме на нещо друго. Не ставаш, брат. При малко по-силно да те чуват, защото се съмнявам, че те чуват въобще. Така ли? Да, така. Добре. Следвай ме. Абе, ти си на 100 км, ама да те следвам. Аз те виждам. Ще ми дугаш патката. Смайл! Настигате! Да, защото малих.
Smile face. Добре, готов ли си да се саднеш? Не мога да се садна. Айде. Сад. Да, бе. И сега дрифта на годината, дами и господа. Айде, бе. Добре, Аз вземам глава плачета. не, става си. В този епизод си става кола. Добре, следваме ти покажа терена. Знам го. Знаеш ти путки, знаеш. Сега тук какво правим? Продължаваме напред. Знам. И за тука. Видявам. Видявам само напред. Бам! Пръскам кофи! Не ме путае! Така ли ще ме викаш като състезаваме? Но тук така само напред, само напред, само напред! Само напред! А тук дрифт! А тук дрифта на дожа, дами и господа. Рън, бебе, рън! Да, знам си бебе. И от тук така. Окей. Сега това състезание е за феновете. В коментарите ще запишете според вас коя е по-добра, Nissan Skyline или Dodge. Ела бе! На зелено. Какво зелено? Аз тук не виждам зелено. На старт. 3, 2, 1, старт. Защо тръгнеш по-рано, бе? Та пак. Ти се не настигнеш. Знам. Не. Ма като настигнеш, ще ти щупа. Ще щупа колата, бе. Какво ти каза? Аз викам. Пука ли ми? Много тъп клип ще се получи. Защо ли? Защото ще бия. Карам му. То ме путае, то ме ръгаш. Та пак. Видях да го това буклиш, какво ми направи на колата. Не ти го направи. Бедният доч. И пак ще го бия. И това беше от мен и перфектният ми доч, който би Nissan Skyline. Ето, можете да го видите отпред. Това беше от мене. Чао!